Пълченците на Шипка. Нека носим и още срама по челото, синила от бича следи от теглото. Нека спомен лети от дни на позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека ни сочат с присмех и обиди, щупен окови и дирите стидни. По врата ни още от хомута стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите карти и в нас чувства силни големи плоди. Защото там найде на връх планинат, що небето синьо крепи с раменат, издига се някой лив чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно нещо вечно живее и в нашата история като легенда грее. Едно име ново, голямо антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата струшава завод. О, Шипка, 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужас, 12 дни, гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни, сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгат с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вика ура, и с нов дъжд от шуми, камъни и дърве. Дружините наши, оплискани скърби, пускат и отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата е кнак, турците реват. Насипи налитат и палят и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаяно порите, те девет се бират до помощ не иде. От никъде зорът надежда не види и братските орли не парчат към тях. Нищо, те ще падат, но честно, без страх. Кърчъпа спартанци под ганта на Ксеркса. Талазите идат всички на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава столето, наши генерал, ревна головно, млади опълченци, венчайте Българа, слава войници, на вашата сила царя повери, прохода войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат. Пред тази вселена, на този славен род, с една смърт, юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Този връх високи, той ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяка меч, всеки камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дървета изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни на черния рояк, като турят стропулят, като живи пак. И турците тръп на друг път не видели, видно да се бият, живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик. На вълни по-нови от орди дивашки гътът потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хъм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И не си още Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век.